Бе, аз бех тръгнал за Мюнхен. Бех обещал на жената да вземе билети за Мюнхен, тя си бръмчи по магазините, аз да отида на Октоберфест. Обаче не знам какво съм кликал по сайтовете за продажба на билети. Вместо да си купим билет за Мюнхен, съм си купил билет за Берлин. Затова съм в Берлин. Тук пътувахме от София за Берлин в един тостър. От едната страна жената ме натиска, от другата страна някаква германка ме натиска. И аз гледах и викам на германката: Lady, sind zum Deutschen unterbereiten. И она ме разбра. Дигна се жената, намери си някакво друго место в самолета и съм задремал. Оттам изкочиха тия стюардесите и почнаха ни разтриват първо с някаква водичка по 5 евро, после кафенце 5 евро, дигнаха левела на някакви салати и някакви пилета, спагети. Оттам минаха на парфюмчета. Парфюмчета вика на 30% от цената duty free. По 100 евро. Викам, бега тук с тия тестери. Тия тестери са по 20 лева на Иленция. Къде 200 лева парфюм? Ти луда ли си? И нема да повярваш, извадиха търкащи билетчета. Германски търкащи билетчета, не тия на черепчето. Викаме, вие луда ли сте, бе? Ние това го минахме отдавна, бе. Къде тръгна с тия търкащи билетчета, бе, рече? Късахме в Берлин и така се дигнах в самолета. Гледам само познати. Един приятел от казармата, един съученик на овцата, едно семейство от Столипиново с 7 деца, техни приятели. И така само с един знак, гледай, трабант. И така само с един знак се разбрахме отвънка да пушиме по една цигара, застанахме отвънка. Значи такива знаци забранено пушенето. Ти вярваш, и ми такива знаци. Долу асфалта, на асфалта пише забранено пушенето. И застанахме на знаците, запалихме по една цигара. И ти какво правиш тук? То Наско, овцата, вика, ако вика ти потребва нещо от Берлин, вика, влизаш в магазинчето, вадим ти го, вика, на 30% от цената на етикета. Ние пичовете от Столипиново казаха, вика, ние тук бръмчиме на кредитни карти. И сега разхождам се тук в Берлин, докато жената бръмчи по магазините. И гледам германците, викам, тия пичове или са турбоизвратени, или са мега мотивирани да ни вкарат в еврозоната. Не знам. Не знам, честно.